Днес ще ви покажа как да залепите отчупеното парче от вашия мраморен или гранитен барплот. Гранитните кухненски плотове често получават най-различни удари и най-уязвимата част естествено са ъглите. Понякога дори не разбираме как, но ъгълът се оказва счупен. Запазете парчето, то ще ви потрябва. Сега ще ви покажа как ще направим нашия плот като нов. Отново ще използваме двукомпонентно лепило. Но за да не личи мястото на залепване, този път то ще е прозрачно. Най-напред трябва да почистим мястото с чист спирт и парцал. Сега вече можем да пристъпим към разбъркване на лепилото. За да се постигне лепителна сила при двукомпонентните лепила, трябва да се смесят двата компонента в определена пропорция. Върху подложката, която е приложена в опаковката на лепилото, се изтискват равни количества и от двете туби. След това, в продължение на 1 минута, двата компонента трябва добре да се смесят. За да получи максимална лепителна сила и втвърдяване, двете части трябва да са равни. Иначе рискувате лепилото да не се втвърди в определения срок от 10 минути и да не залепи достатъчно здраво двете части. Лепилото трябва да се нанесе и върху двете парчета. Те се притискат за около 10 минути, докато лепилото се втвърди. По време на притискането част от лепилото ще излезе. Оставете го да се втвърди за около 15 минути, след което изрежете излишното с макетен нож. Прозрачността на лепилото прави мястото на залепване почти незабележимо. Ето как с подходящото лепило само за 10 минути имаме чисто нов плот. С двукомпонентното прозрачно лепило лепим различни видове материали – камък, дърво, фаянс. То е предназначено за приложения, при които естетиката е важна за крайния резултат. Когато свършите с лепенето, изчистете добре подложката и я приберете обратно в комплекта. Следващата неделя ще ви покажа как с помощта на двукомпонентното лепило може да закачите различни стойки на стената. Бъдете с нас, ще бъде интересно!